така. Много обичам да тормозя мотористи. Преди малко имаше някакъв зов от пътя да се връщаме. Ще върнем на друг път. Това ще не беше сега началника тук. Аз съм сигурен, че дай, що има моторист, че ме намрази вече. Та година явно баницата с късмет е изтеглил бутането. Не знам кой е изтеглил, ама аз съм изтеглил сигурно да тормозим тази година само моторичите. Не, че и миналата... А? Много как го прегръща. Опа. Не знам, Ваню, днеска дали е сменил маслото, ама Пепи гаранти, че сменя водата после. Така, продължават мъките на един цар, е. Захапана на крато. Ще помагаш на моториста, бе, той от други отбор. Аз съм накарах. А, накара се ти. Не знам дали се накарава. Заеме, звънна в ендокринологията да приемат. Че гледам, вече си прединфарктен. Ти направят 2-3 паса. Моя бате, следващия път да ти циркулира кръчицата по-ово. Бръвчу зад. Това е означава, че като го дърпам, бутам от заем, го карам. Ай, ай. Защо не го бутахте надолу, по-лесно? Така. Никой не се сети да ни каже. Та, това е момче причината там да тормози цялата, всички атавета да го бутат. Да, да, май, май, радваме ти се. Че черпиш. Слези. Слези, да, да. Че един път паша. Аз си път се качих, да. Слези, да виж какво ти мисля тука.